И през тази година актьорите от Държавният куклен театър във Варна изненадаха приятно малки и големи с специални представления за рождественските празници. С особена радост публиката реагира на спектакъла «Коледа в Зимния дворец». Представлението е по-специално не само защото се играе на открита сцена, но и защото децата не са просто зрители, а активно участват в действието, докосват се до любимите си приказни герои, усещат приключението. Това е радост и за децата, но и за самите нас, споделиха пред телевизия СКАТ актьорите Евгения Василева, която е в ролята на кралицата на снеговете, и Боян Стоянов, който се превъплащава в сръчното джудже, помощник на дядо Коледа. Те се чувстват много по-значими, важни, от тях зависи действието, така че мога да кажа, че ефектът е много по-голям даже отколкото спектаклите в зала, защото те там просто наблюдават действието, в случая те са преки участници и помагат на героите в беда, в случая се забавляват, танцуват, украсяват коледната елха. И така се преживява цялата емоция много по-жива, по-истински. Винаги контакта с деца е удоволствие, защото те са най-чисти, най-искрени в своите реакции, и тази вяра в нещо толкова красиво и добро, каквото е дядо Коледа и празникът Коледа, е нещо, от което ние можем да се учим от тях само. Актьорите с усмивка споделят, че веселото приключение грабва и родителите на малчуганите, и мнозина също се включват в танците и игрите в спектакъла. В това отношение дори леко надминаха очакванията ни, но е важно човек да запази поне мъничко от детското в себе си, споделя Евгения Василева. За спектаклите на открита сцена климатичните условия са от особена важност и ако времето позволява, представленията ще се играят до 23 декември. След това кралицата на снеговете, сръчното джудже и останалите приказни герои ще започнат да подготвят нова красива изненада за своята публика.